Министър Танева обяви, че прогнозите за добивите от жито са добри, защото посевите се развиват много добре. По представителни извадки посевите се очаква реколта между 4,3 до 4,5 милиона тона. Разбира се, ако всичко се развива и с времето добре до жътвата, средните добиви се очакват по тази предварителна информация около 415 кг от декар. Според Танева има огромен интерес към мярката инвестиции в земеделските стопанства на програмата за развитие на селските райони. До вчера са били подадени повече от 2400 проекта на стойност над 700 милиона лева, а осигурените средства са едва 300 милиона. Това означава, че по-голямата част вече от подадените предложения няма да бъдат одобрени, защото няма бюджет. Десислава Танева замеси ръжен хляб по начина, по който са го правили нашите баби и прабаби. Брашното за него бе добито от ръща, отгледана в блок край Кубрат, която страната ни ще изпрати за новото издание на европейския проект «Хляб на мира».